на лагеря на ЦСКА. Сега Йоан Баи в наказателното поле, това е 1-0. Грешка при изнасяне на топката от страна на ЦСКА 1948. Индивидуалната класа на Греъм Кери, погледа, начина по който заложи топката на удобния десен крак на Йоан Баи, остави, хайде да не я наричаме лесна, но сравнително лесна задача за Баи.